Добре дошъл обратно в YouTube канала на Lovers of Life. Днес ще споделя с теб една класическа тантрична медитация, която работи на фините енергийни пластове, като отваря по-малките, както и по-големите енергийни канали в тялото и ги насища с светлина, сладост и усещане за пълнота и цялост. За да направиш тази медитация, увери се първо, че тялото е разположено в удобно седнало положение и гръбнака е издължен. Можеш да седнеш на стол с стъпала на земята или да седнеш в кръстосан седеж. Можеш да опреш гърба към стена за повече опора или, ако се чувстваш достатъчно комфортно, да останеш на пода без подкрепа за гръбнака. Важно е по време на цялата медитация гръбнака да остане издължен. С твое темпо можеш да затвориш очи. Вдишваш и издишваш няколко пъти. Бавно. Пълно. Оставяш тялото да се намести по най-комфортния начин. И с твое темпо обръщаш погледа към гръбнака. И по дължината на гръбнака можеш да започнеш да усещаш, да виждаш или чувстваш централния си енергиен канал. Като стълб от светлина или цилиндър, преминаващ точно през центъра на тялото. Сега искам да визуализираш или усетиш 3 сфери от светлина. Първата сфера е разположена дълбоко в тазовото дъно, от вътрешната страна на перинеума. Втората сфера се намира в сърдечната област, в центъра между двете гърди. И третата сфера
се намира в центъра на черепа. Назад, между веждието. Дай си време да усетиш тези сфери от светлина, да ги визуализираш ясно, да ги почувстваш в тялото си. Еднакво големи, еднакво правилни като форма, еднакво сияйни. Тези сфери са свързани помежду си с финна нишка от светлина, по която съвсем скоро ще започнеш да придвижваш вниманието си. Спускаш вниманието сега до най-долната сфера от светлина в тазовото дъно. И със следващото вдишване виж, почувствай, усети как вдишваш в нея и през нея. И издишвайки се придвижваш нагоре към следващата сфера, сърдечната област, с мантрата Шрим. Вдишваш в тазовото дъно и перлата, разположена там. И издишваш Шрим. Придвижваш се към втората сфера в областта на сърцето. Вдишваш в нея. Чувстваш, виждаш, преживяваш светлината й. И издишваш Шри. Придвижвайки се към третата сфера в областта на главата. Вдишваш в нея и издишваш отново с мантрата Шри. И вниманието се изкачва нагоре към короната на главата. На края на издишването фокуса се спуска обратно в тазовото дъно и започваме от начало, използвайки мантрата като превозно средство да се придвижваме между тези сфери от светлина. Вдишваш в най-долната сфера в тазовото дъно, усещаш светлината й. Шри. Придвижваш се към втората сфера. Вдишваш в нея сърдечната област. И с мантрата се придвижваш нагоре към третата сфера. Шри. Вдишваш в третата сфера и с мантрата се придвижваш към короната на главата и безкрайното празно пространство над теб. Шри.
издишването се връщаш обратно към най-долната сфера и продължаваш така. Вдишваш в най-долната сфера. Звука изкачва вниманието към втората сфера. Вдишваш в нея. Мантрата изкачва вниманието към третата сфера. Вдишваш в нея. Вниманието се изкачва към короната и нагоре. Продължаваш с твоя дъх, с твоето темпо. Можеш да пееш мантрата на глас или вътрешно. С всяко издишване и изпяване на мантрата се придвижваш между сферите. И ако в ума се появят мисли, съвсем нежно, отвъд всяко усилие, връщаш фокуса към светлината на тези сфери и звука на мантрата, който те придвижва между тях. Продължаваш с твоето темпо. Позволявайки на мантрата да изкачва вниманието нагоре към всяка една от тези сфери. И когато цикъла приключи, го връщаш обратно към перинеума, за да започне от начало. Увери се, че гръбнака е останал издължен, тялото е изправено и дъха преминава свободно.
завършваш последния цикъл от изпяване на мантрата и пътуване между тези три сфери. И с последното изпяване на мантрата връщаш вниманието обратно в таза. И можеш да се настаниш в удобно легнало положение за няколко мига. Докато тялото релаксира, просто наблюдаваш или чувстваш усещанията в него. Можеш да останеш тук, колкото е приятно. Или колкото денят ти позволява да останеш тук. И с твое темпо се завръщаш обратно. Готов или готова за остатъка от деня.